Той е перфекционист. Той е изискателен много. Иска всичко да си му е точно. Летвата при него е много висока. Той веднъж беше споменал, аз подавам топката, който не вкара гол и излиза извън играта. Обича всички да го хвалят, да го ласкаят. Той обича и него го обичат хората и затова така се получава. Страшно много обича децата си, страшно много обича съседите си, приятелите си. Помага на всички с каквото може. Камъчето там до двора се го поздравява, като минава. Здравей, камъче!
Хора е основата на неговата музика. Той знае текстовите дори на всички български песни. И ако някой сгреши дори и думичка от песен, той веднага го разбира и прави забележка. По-голям българин от българина. Професор за балканската музика като цяло и по-специално за българския фолклор. Неговата мечта е Стамболово да се появи отново, да съществува този фестивал отново. Там тръгна тази музика. И за него това е нещо ключово. Той много си уважава отечеството, особено и семейството, разбира се. И казва, аз съм велик българин и затова се оставям в България. Иво Папазов, възвисяващият се Орфей, вестник New York Times. Това е едно от най-добрите изпълнения през годините, дошло от Източна Европа. Папазовият балкански ритъм е първичен и невероятен синтез на традиционна българска сватбена музика, джаз импровизации и излъчващ флуиди концерт. Българската национална песен от няколко години
диктува музикалната мода, като е нейн аксесуар и сега. Иво и неговият оркестър изглежда започват да засилват вниманието към тази национална култура.